И така, какво причинява инсулиновата резистентност? Инсулинът. Как се е стигнало до твърде високото ниво на инсулин? Стимулирате го твърде често и затова тялото ви губи чувствителността си към него. Причината, поради която нивата на захарта ви се повишават толкова много, твърде честото хранене. Спрете да ядете толкова често. Всъщност ти си палеолитен човек и твоята генетика е на повече от 10 000 години. В онези дни не си бил толкова добър стрелец с лък, че да можеш да ловуваш и да убиваш на всеки 2 часа. Вероятно си уловил нещо и след това вероятно не си ял нищо ден-два. Това са правили хората по онова време. Те са пирували и след това са гладували, но ние вече не правим това. Няма надеждно и безпроблемно лекарство, което да приемете, за да понижи нивото на инсулина ви, но гладуването ще го понижи. Защото, ако не ядете, няма да произвеждате инсулин. Това, което ще се случи, е, че когато нивото на инсулина ви спадне до ниско ниво, тялото ви ще стане чувствително към инсулина. Когато има твърде много инсулин, рецепторите ви намаляват чувствителността си към него. Те си казват, няма да реагираме на инсулина. Затова, дори и вие да приемате нормално количество храна, тялото ви ще произведе голямо количество инсулин. Но ако не сте приемали храна, да кажем в течение на 24 часа, нивата ви на инсулин ще са ниски. Затова, когато направите следващото си хранене, ще произведете само толкова инсулин, колкото ви е нужен. Ще произведете много по-малко количество инсулин. Така че тялото ви ще се отнесе към това хранене по различен начин, отколкото ако сте яли преди това. Така ще намалите нивото на инсулина си.